И така продължаваме с времето и то във всичките възможни посоки на тази тема. Повече случаи на инфаркти и инсулти отчетоха лекарите от столичната спешна помощ през последните дни, когато времето се влуши, температурите паднаха. Защо студът предизвиква наистина тежки състояния? Има ли превенция, която може да ни помогне? Ще чуем Ева Костова и доктор Зоран Станков, който е кардиолог. Ще стане дума и за още един стресов фактор, преминаването ни към лятното число време тази нощ, към което организма също трябва да се адаптира. Ще чуем и подробната прогноза от Никол и нейния събеседник Красимир Стоев от БАН, след като само преди минути Никол спомена за едни 25-30 градуса около Цветница. Ще чуем и Ники Василковски, който е в село Красен, където пък има наводнени мазета и приземни етажи в резултат от снеготопенето и надигането на водите на реката в района. Но най-напред Ева Костова и последствията от студа за нашето здраве. И всъщност, Еве, може би очакваме от твоя събеседник, освен полезни съвети, и отговор на въпроса, всъщност ниските температури, които не са екстремно ниски, ли са причините за тези повече тежки състояния или по-скоро големите разлики, амплитудите, на които ставаме свидетели? Оказва се всъщност, че някои съвсем елементарни ежедневни дейности, като почистването на снега пред дома ни или карането на ски, биха могли да бъдат доста опасни, ако не сме добре подготвени. Това е защото рязкото застудяване, обяснява ни доктор Станков, е много по-опасно дори от рязкото затопляне. Да, както си говорихме, пика на сърдечно-съдовите заболявания и на инфарктите през месеците декември и януари са най-много като бройка. Тоест не през лятото, а през зимата. Точно така. Предимно през зимата и когато температурата е около нулата или под нулата, инфарктите са най-чести. Вие обаче нещо интересно ми обяснихте преди да се включим, че всъщност не критично ниските температури са проблема, а рязкото понижаване на температурите. Да, резкия спад на температурите с 10 градуси увеличават риска от инфарктите. Какво се случва с нашия организъм при един такъв рязък спад на температурата? При резкия спад на температурата се получава една вазоконстрикция. Организма по този начин се опитва да запази топлината и да поддържа телесната температура около 37 градуса и по този начин, свивайки съдовете, се увеличава вискозитета на кръвта, което само по себе си, тъй като кръвта става по-гъста, увеличава и тромбообразуването. Това е една от тезите, които колегите във времето са проследили. Казахме, че някои съвсем елементарни дейности биха могли да бъдат опасни. Например, да почистим снега пред входа си. Какво можем да сбъркаме? Какво трябва да знаем, за да не стане беля, така да кажем? Самото почистване на снега не бих казал, че ще навреди, ако добре се подготвим за това нещо. По-опасно е... Какво значи да се подготвим добре? Да, точно това исках да кажа, че трябва да избягваме рязкото подлагане на температурните разлики. Т.е. ако вкъщи ни е 25 градуса и ни е приятно, уютно, а навън е минус 10 градуса, не трябва рязко да се излагаме. Т.е. трябва да се облечем хубаво и да сме внимателни, да не става това изведнъж и рязко. Това предполагам въжи и за автомобилите. Някои от нас поддържат доста високи температури вътре в автомобила. Точно така. Това е доста опасно, да температурата в автомобила ни да е доста висока, когато температурите навън са доста ниски. Да. Тази амплитуда в разликите е този опасен момент от зимния сезон. Когато отидем да караме ски, хубаво е, доколкото разбрах, да има така лека адаптация, период на адаптация, преди да отидем на пистата, защото риска отново го има и там. Да, точно така. При всяко едно състояние, в което имаме огромна разлика в температурата или в каквото и да е, трябва да има период на адаптация. Кой е най-засегнат? Чуваме все по-често, че младите вече нямаме гаранция, че не попадаме в тези рискови групи. Много, много добър въпрос. В една от публикациите, в които точно при съдовите промени са изследвани възрастовата група на пациентите, няма разлика между случаите на инфаркти при хора над 65 години и тези под 65 години. Това звучи ужасно. Тоест риска еднакъв за всички нас. Абсолютно. Възрастовата граница на инфарктите, за съжаление, през последните години доста спадна. И вече не е изненада, когато имаме пациент на 30 години с остър
инфаркта миокарда. Има ли нещо друго, което бихме могли да направим, за да се предпазим? Нещо като профилактика, да речем. Профилактика е да избягваме, да се опитваме да контролираме рисковите фактори, които може да контролираме. Тъй като основният рисков фактор е генетската предиспозиция. Т.е. ако генетски сме предразположени към инфаркти и инсулти, това няма как да го променим. Да, не зависи от нас. Тютюнопушенето трябва да го преустановим. Трябва да контролираме артериалното си налягане, както и холестерола. И нещо интересно също четох, че тютюн плюс алкохол плюс тут. Ами, доста лоша комбинация. Лоша комбинация. Да. Кажете ми сега, сменяме времето тази нощ. Това някакво влияние върху сърцето ни? Има ли адаптация на организма? Но върху активността ни и това, че утре ще ни се спи малко повече, по никакъв начин не влияе на броя на инсулт и инфаркт. Благодаря ви. Ще се опитаме да спазваме вашите съвети за здраво сърце. Надяваме се да успеем да си гарантираме такова. Благодаря ви за ранното съботно ставане, което според мен също не е много здравословно. Никак даже. Хората трябва да почиват. Да, и за вас, не само за нас. Това е от тук, Мира, обратно към теб. Ева Костова и съветите на доктор Станков.